Здравейте, потребители на VBOX 7, аз съм Буй, тук до мен е Денис Gaming. Здравейте. При втори епизод малко направих едни неща, промени, което ми костваше много време. Тия промени щях да ги правя поне 2 епизода. Значи, спалнах се бамбунг, защото по принцип би трябвало да е оставен някакъв бъг в мапа. Ако ми се... тук няма, за да ти се доведе. Друго, което направих е... сега ще покажа. Тук би трябвало да има пясък, но го съборих без да исках. И за малко да умра, като падаше надолу, веднага скочих тук и на спринт до там. Днеска може да си направим него. Кажи нещо, дървеник. Нищо. Какво да кажа? Аз пък днеска може да си направим него. Колко съм тук. Чудесно. Там няма овци. What the fuck? What the fuck? What the fuck? Спрях си лавата. What the fuck? О, мага, сега какво ще правим? Как ще имаме камъни? Интересен. Трябва да си изпълниш нова лава. Аз не се спомням. Съжалявам, че читвам. Няма друг начин. Нищо не сте видяли. Ако изпуснеш лавата или водата, няма как да освоиш. Ще събира малко камък. Ти знаеш как да правиш cobblestone генератор? Да, аз за той. Аз съм направил безкрайна вода. Мисля, че те е добре. Може да направиш спалнер. Мъкни сега. Ето тук ще ми седи някъде къщата. И мисля да спирам епизодите на Skyblox до 10 и след това може и да не правя. Текстчър пака ми е любимия. Казва се Simple Craft, ако опитате. То текстчър много ме кефи. Така. Ушите на музика. Аз съм помислил за музика. Не знам що, ама гласа вече стана, ми е тих нещо на Майнкрафт и ще чупа микрофона. И имам малко проблеми, че дървото ми не ще да расте. Така, заваля дъжд. Да, ще събира cobblestone. И днеска фактически този епизод ще е само по къщата. Има някакъв ужасен бъг, дето ме дразни. Като YouTube качиш клипове, вместо да се появи някаква готина картинка. What the fuck? Добре. Вместо да се появи някаква готина картинка на част от клипа ти, че се появява някаква камера. О, мага, че бък.
Тук видях един чест как изплува. Чудесно, нищо няма мога да направя. Лъкаш? Нищо не мога да направя. Факин глава. Започва да ми инвентира клипове. Моите фъкани инструменти се изпариха. Ще си спомня каквото бях. Значи бях с кирка. С кирка бях с Много спамваш нещо. 14 кабелстона. Али 16. Те... Айде 17, както да. Друго не си спомням с кого бях. Еми, това ми трябваше, ако има нещо, дето съм го стървал, ще си го събера. Ето те ще умра. А, да, така не. Шитани детови. Шитани генератори. Ай, всичко е шитано. Всичко е чито. Да. Добре, че нещата са ми се спомнили. Ама някой пак ми звъни. Готино. Ба, вчера в скайп как се смях. Помниш ли? Да. Теф. Седно сме театър. Може не спря да се смеш. Наистина не спрях. О, най-накрая ми порасна другото. Да, и пичела. Забавно. О, да, турих тези торчове. Защото забрах да кажа, че ми порасна още един път дървото. Защото да ми има ужасно големи дървета. Готино. Супер, най-накрая си взех сапинга. 10. Така... Така... Денис, твоята ли баба вика Тела? Не. Ще някакъв звук на бабичка. Да не от теб, честно. От мене. Ма не от баба. Гариш. Някакви гости. Шумът като луди. Те... What the fuck? Омага, тук Херобрайн ли е бил? Херобрайн вече не съществува. Открих някакво гигантско дърво и долу с торчове. Готин. На кое играй сега? На Майнкрафт? Трябва да го видя. Вау. Сървъра ли? Не, ще ти пратя... сега. Омага. Пати го. Да, щяхме да правим къща. Ще ти пратя снимка. Охал дърво. Охал дърво. Охал дърво. И се връщам като събера поне 2 стака по 64 коблоста.